Здравейте, фишинг маняци! Ето че отиваме с една бандичка за чернокоп. Ще правим риболов на чернокоп. Временцето горе-долу бива. Има някаква данна за риболов. Колко ще е риболов, не се знае. И това е. Качваме се да видим какво е положението. С нас са Иван и Андрей. Ето го Андрейчето. Да. Айде. Пием едно хапченце скрита реклама на дименхидранат. И го там е два Иван. Опакован. Хора сушанки. Така. Андрей като освобождава телефона и влизаме. Влизат. Всички лодки влизат. Имат данна. Има данна. Какво вадиш ти, бе? А? Тия воблери няма ни трябва сега. Но той винаги готов. Тя е за 110. Воблери да има. Ето първо пускане. Да видим какво се случва. А? И първа риба. Айде на късмет да. Опа! Андрейка. Сигурно пак е едно-две, а? Да, защото са... не са много едри, ама... Така. Продължаваме напред. Не, този път са повече от една. Три. Така. Ето и давай. И то с първия е много хубав. Виж го. Давай. Следващия. Там е трилинтово колело. Там е голямо колело. И продължава риболова. Аз мисля, че той не може да дава наляво. Средна лента напред. Май там ляво беше направо. Нещо такова, някой имаме къско, защото съм минал. Ще трябва да помагаш, пак са три, сигурно. Или два, или три. Да. Два броя за кикера. Идват. Оха-ха-ха-ха. Две само са хубави, едната е на ферма за това. Давай другата. Как беше риболова, момчета? Опардяхме си, хапнахме. Опардяхме лодката. Даже според мен... На камера сте в момента, да, според мен има и кафеви гащи, който е с по-светли, да не казва. Аз съм с зелени. Аз съм с черни, за сигурност. Ако има изтърване. Добре, заляхме бетон, между другото, на два обекта, да. Ага. Изкарахме някой лев. И взехме някой друг килце чернокоп. Да.
да има. Ето в момента. Обекта Да. работим онлайн. Това е така работа онлайн. И така са модерните фирми. Така, така се мият въйците след морския риболов. Успешен или неуспешен, няма никакво значение, солта е там. И ето на каква схема уловяхме чернокопчетата. Отдолу слагам един 100 грама джик вместо лово. Този може би е 110. 100 грама без куки, да не закача. Ето го. Оттам различни цветове за чернокопчетата. Има с розово ламе. Това е с оранжево ламенце, синьо. Общо взето на тази кука доста имаше. С синьото ламенце, на розовото и на последната кука. 8 куки е чапаренцето. И това е. Ето го и чапаренцето, с което ловихме. Вида чапаренца, с които ловихме. На Via Fishing 8 куки. Смятам, че добре се представи. При положение, че спираме водата, че при положение, че нямаше кой знае какъв риболов. И това е. Винаги рибата е била вчера. 2 дена са ги убивали и ние си тръгваме. Все пак има някакъв успех. Пишем го в успешните риболови. Хапнахме банички, пинахме водички, а рянчета нямаше. И така. Пишем го успешен.